Уважаеми зрители, кадърдиша Гошар от Търновалийски да излезе малко. Трябва да ти призная, съвсем между нас, едно от големите ми кошмари е седенето в канцелария, брач. Значи, ужас. Ролинг Стоунс. Не знаеш какво значи. Когато започнах... Минавайте спокойно, ние момичета не ядем днеска. Днеска сме на момчета. Да, какво? Когато започнах в данъчното да работя, работата ми беше свързана навън, като инспектор данъчен по фирмите. Да, това много готово. И никога не съм вярвал, че ще мога да се затворя в кабинет, където да стоя с часове. И наистина е имало дни, в които влизам, нямам време, не за храна, не да излеза навън, да отида за елементарни нужди навън. Примерно. И се сещам в 5 часа, че това не се е случило цял ден. Просто не мога да стана от стола. Ей, човек, пази си здравето. Това говоря за времето в приходната администрация. Тук в общината проблемите също са страшно много, но няма тази динамика и работа с толкова много хора. Как да няма хора? Постоянно има горе висят хора, врачи. Да, така е, но... Викаш се малко по-канализирани са, не, че са по-канализирани от данъчното, но проблемите, които се решават от по-други нива. Я ми кажи сега, като си вътре в този джаз, защото аз съм много далече, признавам се. Европейците навити ли се да дават кинти или нещо се осушват? Не, европейците... Защото тя Европа трудно дават манги. Навити са, те трябва да дават. Те знаят, че трябва да дават, но... Рети ме! Но правят това да се случва колкото се може по-трудно, с повече административни спънки. Аз съм се удивлявал. Това е национално умение, Жоро. Да създаваме сами проблеми, брачи. Значи, това е... Това го умеем. Много съвършенство, да. Много умеем. Ето, като вземем примерите с това, което се случва в момента, как не се усвояват средства. И те средства не се усвояват не защото оставим общините. Бизнесът също е част от този процес и трябва да участва в този процес. И то активно да участва. И то активно да участва, да. Той не може да участва, тъй като административните спънки, които ние сами си създаваме, веднъж европейците, нашите управляващи органи ги усложняват още повече. И по този начин хората на един етап казва по-добре да не се занимава, защото риска е много голям. Риска да финансираш един проект, както това се случи по САПАРТ. Много хора финансираха проекти по САПАРТ, внесаха документи и това не им беше платено. Когато си направил един разчет, че една инвестиция ще бъде върната на 50%, както беше разчета по САПАРТ, и това не се случи, това при повечето от фирмите е равносилно почти на фалит. На фалит, то ги скапва. Да, няма откъде тези средства да дойдат, за да бъдат покрити и възможностите са така. Женен си? Да, женен съм. Дечица? Имам две момчета. Един е студент в София, вече трета година ще бъде сега в Софийския университет, а малкият е 9-ти клас в Търговската гимназия. Това не беше да го казваш, то беше почти сигурно. Пасеше ли ги тук, като бяха малки? В Цар Симеоновата градина? Аз не случайно те помолих тук да дойдем, защото аз лично ми е така. Тук, това е място, където почти всички пловдивчани идват и на клад, и на приятна обстановка, и на въздух. И ми е зеленко тук, и ми е едно хубаво такова. Има възможност къде да поиграят и децата. Водили сме ги, ние сме се разхождали. Но за мен тази градина повече е свързана с моите ученически години. Я раздуй малко да видим. Много сме идвали. Бунарджика ви там до... Дай да не кажа. Бунарджика, разбира се. Тук на път за главната, нали? Папа е хубаво да ме не почакай. Разбира се, не може само на Бунарджика. Водиш ли жена ти на главната си? На главната? Да. Ами, не остава време. Аз трябва да ти кажа, че с жена ми имам редовен спорт, тя от Пазарджик, между другото. И много се вбесява на този дет наш на пловдивчани. Викам сега някакъв път, защото и аз между нас казвам много рядко минавам. Викам, дай жена, да ми почерка един път. Хубаво да сега. На този пек.
на тая хавра, на народ, Да. така. Какъв ти е кефа? Вика, бе, ти не можеш да разбереш, че със съжаление с годините все по-малко физиономи познати виждам. Вика, ти не знаеш какъв кеф е да тръгнеш на всеки левка. Здрасти, Гоши, здрасти, Пеше. Да. Какво правиш, майна? Така. Какво не ти харесва в тази градина? Какво те дразни? Аз ще ти кажа после мен какво ме дразни. Абе, ако тръгнем от другия край, веднага се сещам за фонтаните. Значи ти ме питаш, какво толкова сте идвали тук. Фонтаните беше едно магнетично място, където се събирах. Там реших, че ще се ожена за жена си. Ето, видя ли? Лични въпроси, Ето, такива видя деца. ли? Не са това място вече в Пловдив. Що така? Какво ме дразни? Ами, може би това, че не е достатъчно чисто. Колкото и да наистина се хвърлят усилия. Жоро, признай, че сме мърлячи, бе, брат. Мърлячи сме. Големи сме. Ей, сега ще един покрай. Това много ме боли да ти кажа, защото децата ми на времето съм ги поял там, със сигурност и ти, твоите момчета си ги водил. Чешмичката с хорцето. Да, Аз не знам сега жива ли е. жива е, да. То не тя беше работи. крадене, то не мисля, беше... Последно е реставрирана и работеше поне последен път. И ще да видим когато съм дали минавал, върши. работи. Сега ще направим С курцето. една спешна Тук проверка. минавам за Общинския съвет и за това съм А, така. горе-долу си информиран така. Да, като минавам пеш, аз обичам да... Здравей. Знаеш какво чух? Здрасти. Знаеш какво чух? Че Савчо щял да вади оркестъра тук да свират. Като беше ученик, помниш, тук имаше концерти. Да, тук правиха и Тук духова беше естрадата. музика. Голям естрада кеф. имаше. Гарнизонния оркестър. Гарнизон. Тогава имаше гарнизон. Да. Сега обаче, понеже НАТО напази, няма гарнизон. Шеговки. Ама беше- по има оркестър, да? Хубаво, оркестър, фонтаните, много, значи това беше мястото. Его, виж го, виж Всъщност, какъв бомбон е, бе. И по мое време. Жоро, внуци ми се гледат. Айте, петя. Големи има ли гадже? Има, разбира се. Е, такова Че едно. малки трябва да има вече. Дай да видим Защо да само видим големия? концерт. Не, бе, не, защото говорим за деца. Дядо става ли деца вече? Не още. Не. Ами иначе много Тук се случи. обичаме така на чуждите да се радваме. Много се радвам, обичам децата. Сестра ми има внуче. И така много му се радваме, но не мога да се представя още, че Рано ти още още. много. Рано ти Сина ми още. е малък. Нека рано. да ни бърза. Тати ни го дава. Ни За го мама дава. не питам. Тата ни го да, представи си какво става въпрос за майка. Заради тези чешмички и заради чешмичките, Сорос Оптимист получиха наградата Кодогу от кмета на общината. И заради чешмичките, и заради други дарения, които са направили. Виж какво, много последните години, когато се заговори, аз помня между другото старата сграда на Кудово на площада, ето тогава така щуротия направиха. За две неща ме боли много в този мой роден Пловдив. Едната е тук на Кудово къщата, старата къща беше Консумова, си спомняш, може би. Дома Не на знам, здравето. така. Другата щуротия, която беше за да се направи тапанарски, с най-добрите ми чувства към хората, които живеят вътре, разбира се, на аптека Марица. Помниш каква сграда беше аптека Блок. Марица? Що го избабаниха? Точно там ще е блока. Ай да ви се не види и джанабетите. Това са Така. огромни грешки, особено тук за сградата Кодогу. И за Много тази голяма. почта, която аз не вярвам някой в Пловдив да я харесва като сграда. Куди Такова е харесваш? било времето явно. Абе да бе, ама така да е, както и да е. Но Друго искам да те попитам. В крайна сметка, живеем в този град, сигурен съм, да, тук ще прицапаме. Сигурен съм, няма нормален пловдивчанин, който да не иска да му е хубаво, да му е чисто, да му е наредено. И в същото време не го правим, бе, Жора. Що сме такива, бе, тут? Джинса ли ни е такъв? Какво? не ние такъв знам, бе, джинс, братче. защото ние отдето с теб си говорихме, че всички сме от село. Да, бе, да. Нали, ти знаеш какво значи един селски двор. Какво значеше? Може би в момента не е същото. Сигурно. Че аз знам, моята баба и майка ми сутрин стават, първото нещо е да се почисти двора, да се измете пред къщата, отвън, всичко да е чисто подредено, градинката прекопана. Така. Не знам защо, и по каква причина станахме такива. Аз си спомням... Толкова наистина мърливи. Да, извинявай. Аз си спомням на времето, значи мечената ми къща е на джумата, тук дето направиха сега това, седмия хълм. Не се сещаш. Да. Може ли да играем и ние? Сладърка, какво ли викаш? То с бялата брада, ще има да скача. Май тапи. Ще скачаме. Нали? И си спомням, все пак това е папа на Пловдив. Бабите от махалата сутринта беше въпрос на чест. Първа да излезеш. И да измета.
и да си изметеш тротуара пред къщата. И за това говоря. А това нещо се изгуби. Сега да има как, не знам, до входната врата. За да се изисква от хората, първо трябва да бъде направен града чист, да бъде подреден и това те да се научат да го пазят. Не бива нещата да се правят на парче. Или тук да направим една хубава градинка и да я пазят. Хората ще се научат да пазят, когато всичко е направено и е хубаво. И това трябва да ни е амбиция. Трябва ето така да изглеждат градинките. Нали? Не само в Цар Симеоновата. Това знаеш как се казва това цвете? Не знам. Петлюв гребен. Виж? Затова по-старите хора повече работи заедно. Правилно. Ама има още нещо. За мен това, което каза ти, е абсолютно правилно. Си абсолютно прав. Трябва да им създадем условия така. Има обаче и другия номер. Според мен. Част от опита за оправдаване на нашата мондарщина е и тая. Няма условия, бе. Чакай се, какво значи няма условия? Направиха хората тротуари, качиха се джиповете по 2,5 тона отгоре. Естествено, че тия плошки се начупиха като вафли. Да не кажа каква марка, защото е реклама. Що бе, Гоче, или Пешо, или Сашо, качи джипа горе? Защото наблизо няма паркинг, което просто не е верно. Там на 50 метра има паркинг, ама същия този Пешо или Сашо трябва да бръкне да даде на кинта. Той не е научен да плаща. А знаеш какво ми казват на мен? Защото аз насреща това им казвам, когато се виждам с съграждани. Те казват, тротуарите, плочките са счупени. Защо са счупени? Защото колите са отгоре. Къде стои вашата кола? Върху тротуара. А защо стои? Ами защото няма къде да паркирам. Ето, отсреща има паркинг. Елате да видим. Не трябвало да говоря с избирателите. Не, те са моите съграждани и аз искам да си говорим истината, да си говорим честно и открито. Защото ако нещо ще правим и искаме да се случва в този град, пак казвам, то трябва да го правим заедно. Естествено, защото има и още нещо. Избор има на 4-5 години веднъж, а ние живеем в този град 365 дена в годината. С изключение на 10-15 дена, когато сме, примерно, на море или на Балкан, не знам си къде. За едно и също нещо говорим. И безкрайно ме боли, защото съм сигурен, че този град, тия наши съграждани имат огромен ресурс човешки. Огромен ресурс. Българина сам по себе си е един добър, готин човек. А обаче, така, след мен е поток. Тук ти, знаеш колко, просто ти се чувствам съвсем приятелски, ти го говоря. Много бачка не те чака. Сериозно така? Аз от работа не се плаша. Важното е да има здрав екип, който да работи, който да запали нашите съграждани и те да работят за своя град. Имаш ли го? Ще го създадем, имам го. Имам идея. Имаш надиплени? Имам идея, да. Така. Това е много важно, какво ще се случи и какви коалиции ще трябва да бъдат правени, но това е една друга тема. Нека да се говорим сега за че след някой ден почват изборите и става. Защото града е прекрасен, той има дадености. Никой не може да вземе на Пловдив това, което има. Никой и нищо. Разбира се и хората. Аз продължавам да считам, че най-ценното в този град не са каменаците от римско-тракийско, неземско време, а хората, защото те наистина са чудесни. И наистина заслужават нещо много по-добро. Ама кой ще им го направи? Защото ние зелените човечета, мънинките, няма да стане. Нелю, пак искам да кажа. Трябва да го направим заедно. Няма кой. Ние заедно. Не може да чакаме. Вече ние като държава, вече 20 години чакаме мисията, която от някъде ще се появи, ще направи нашата държава Швейцария или... Кюфтета ще пат от дърветата. Какво ли да е вярно? Няма как да се случи. Сега има нещо друго. Доста време ги бодалкахме. Казвам бодалкахме, защото казвам го от учтивост. Не съм политик за щастие и така. Но доста време тия хора беха бодалкани. Аз като дойда, ще ви направя так. Аз като дойда, ще ви направя така. Не можеш да го направиш, братчет. Трябва да се плеснем с ръце, да се прегърнем и да почнем да го правим всичките. Това, за което говориш и ти. А истината е, че явно ние българите обичаме да бъдем лъгани. Или всички хора обичат.